пехотна карабина, т.е. руска карабина Крънка. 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 Крънка? Добре. На майка България. Тяхната вяра в ценност на единение между вяра, войска и род. Уважаеми госпожи и господа, историята е окрилила техния устрем към славата и безсмъртието. Ние вярваме Послание на святия апостол Павел. Честит празник! Слава Тебе! Честит празник на всички! Сега да видим най-смелите, които са готови да хванат кръста.